на всички. И днеска Грани в Roblox се завръща. От повече от 1 година не съм снимал Грани в Roblox. Въпреки че аз би трябвало да имам вече 2 части, ама едната просто се изтри. С това имам само малка кратка част. Но след повече от година се завърна. И днеска ще се пробваме да избягаме от Chapter 1. Ако искате в друга серия, когато играя на Грани, ама тогава минавам в втори чаптър, тогава се абонирайте на канала и поставете лайк. И надявам се, че ви хареса моя кратък филм на Schoolboy Runaway за завръщане. И аз даже мисля следващото клипче или да е на Schoolboy, или на друго мистериозно готино нещо. Хайде сега започвам играта. Да. Опа, имам 10 минути. Така, как да се скрия под клипа. Аз никой въобще не виждам. Сега ще спробвам да слизам. Опа. Какво трябва? Сега как да отворя само? Оръжие. О! Уил Кранк. Какво е това? Уил Кранк. Кар батери, това ми трябва за колата, хора. Надявам се, че ви хареса завръщането. Това е тук. Оръжие! Сега отивам към оръжието. Мале. Той ми изкара. Още ли? Аз вече ще. Хора, изглежда много добре, ще затворя. Чака сигурно ме... Както го взема? Хора ми даде да го взема. Бе, това как да го взема? Иначе ще съм без оръжие. Тук е това. Ура, не знам, що не ми... Нищо не са направили, хора. Смисля да левна от тази игра, нищо. Не ми трябва да взимам неща.
Чакайте хора, ще лефнам тази гарани. И ще влезем в друга гарани. Гарани. Не, ще пробваме, значи. Надяваме, че е правилно. Добре. Тази гарания, я да видим. Инвентори. Ето, аз имам 500 пари. Я това. Шоп. Я да видим какво мога да си купя. Че сме кефи та кенди бат. А не екса. Нещо тук, че ми се стане за тези пари. Хора. Даже шап. Аз мисля да си взема, да събира. Днеска в това видео няма да свърши, докато не събера за акс. Тук ще се... join game и играта. Още. Тук нищо не ми е заведил. Крауч. Ще скрия. Хора. Какво стана? Зареди. Така, хора. Тук никой не е проверява. Не, няма. Я почти отворена. Супер. Тук. Тук някой вече проверява. Трябва ми... Карвана. Какво е това? Къде е това? Къде ме води това? Близо до Гарвана. Чакай, какво е тази стайната? Какво е това? Хора, какво е това? Си тръгвам от тук. Къде ми замеси тази дупка? Тук го помня. Та врата няма в истинската гра. Ще затворя за всеки случай. Ще го взема това чудо нещо. Ще дойда тук. Гарване. За какво ми е? Извинявай, гарване от ли? Не знам за какво ми е окото. Странно е това. Ой. Крафт. Чук. Я да видим. Хора да знаят, че ще играя 3 опита. И ще пробвам акс да спечеля. Вратата е почти отворена. Липса. Трябват жиците и ни трябва какво е това там. Са в сейфа. Някой ги е взел вече. Ясно къде е това. Някой вече отворил вратата.
тук няма такъв тунел. Хора! Така е. Абе, хора, аз нищо нормално не мога. Отворена вратата. Хора, отворена вратата май. Мастър. Да! Но! Хора, измъкнах се. Ще играя още 2 игри. Но... тук са други. Айде. Менсион. Ние сме 3-ма. Тоест 2-ма. Ние сме 2-ма. Зле! Бързо търси неща. Тело бързо търси неща. Хора, ще е много трудно, защото сме 2-ма. Опа. Хора. Срезах. Паднах се в капан. Во. Не. Помощ. Join game. Жалко. Давай. Брат, останаха ти само 2 ключа и това е. Той е Лимитков. Останаха 2 ключа и край. Играта му е в неговите ръце. Лимитко! Айде, Лимитко. И както видяхте, минус 1 опит. Жалко. Ще влезе на ново, защото неща се още толкова време да ги чакам, защото нямам батерия и взимам и клипче, защото при клипче няма да половин час да чакам всичко. Ето. Влизам на ново. И това ми е последната игра. Това ще ми е последната игра за днес. И вум. Започваме. X2 времето. What the fuck? Ми мега страшно. Да видя какво трябва. 3 неща още. Не са проверили си. Горе шкаф. Шкаф не са проверили. Сетих се това за какво беше. Защо 4 минути? Какви идиоти. Остават ни това. Да срежем това. И червения ключ. Супер.
Микровълновката някой още гледа ли? Доколкото видях, не. Той ми да ги отвори. О! А другия ще ми. А не, хай ключик от вас го изхвърля. Оте, като те намерим още тея. Търси бе, братко, стоиш на място. О, хора ще изгубим. Това лепенки. Ай, да си. О, се. Имам. Мале, една минута остава, т.е. 30. Знам къде сме. Бързо към кладенеца. Бързо! Не! Защо времето е X, бе? Бързо. Имам 15 секунди. Имам 15 секунди. Всичко или нищо. Трябва да видя какво има в... Какво? Давай, бързо. Какво има там? Не. Те нищо не са успели да направят. Бате! Добре, хора. Айде, ще съм добър и ще изиграя още една игра. Искам много да съм Грани Mansion. Дайте ми просто да съм Грани. Не, другия е Грани. Жалко. Трябва ми падлок. Меншане. Ой, хора. Зле. Излем. Чуйте. Не, това е заключено. Последно не беше заключено. Тях. Ще се надявам да не ме убие. О, молюфоля. Не мога. Ще трябва да влизам вътре. Зле. Наистина, много зле. Последния път, като влезох точно тук, точно тук е другото 2-минутно видео, което Сани беше снимала точно тук, как така се качвам по стълбата. Ама сега съм с шетки. Къде е това? Не, тук му намерих ключ. Хора, надявам се, че ви хареса завръщането ми на YouTube. И сега само мога да ви кажа чао на всички и до нови срещи!